Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Галерия Димитрова и съм от Новачен, Плевенско. Кога ви преглеждах, помните ли? Ами преди 5-6 месеца съм идвала тук. Да. Как се чувствахте преди да дойдете тук? Много зле. Какво усещахте? Ами силно главоболие, задушаваше ме в ушата, сърцето, ставите, стомаха и ми казаха, че имам миом. И дигаше и кръвно? Кръвното ми беше 160 на 120. Така се бяха събрали границите. Да, 160 на 120. На 120. Добре. Аз като ви прегледах тук, какво ви казах? Какво открихме? Ами, тия работи ми ги казахте. Точно ли беше всичко? Абсолютно. И ми изписахте. Открихме камъни в жлъчката. Камъни в жлъчката, в трупа, бъбреците не ми бяха въпред. Да. Стомаха. Знаете ли, че имате камъни в бъбреците? Не, не. А в жлъчката? Не. Добре. Като направихте рецептата, видяхте ли камъните? Да, видях ги, белички, ситнички, така на една салфетка съм ги отделила, да ги видя под броя. Едните излязоха по-едри, другите да. Ситнички, ситници, едно че са пясък така. Да. Камъченца, такива бели. След като пихте билките, как се чувствате? Ао, голямо подобрение. Честно ти казвам, голямо подобрение. Такава сила имам, такава жизненост, че аз съм изкарала на лима на 40 градуса. На 40 градуса аз съм работила, цяло лято не съм се спирала. Че разликата е съществена. Голяма разлика. Кръвното? Всичко съм нормализира. Няма да ме задушаваше, няма сърцето ми да ми дава сол, стомаха ми се оправи и си ядех. Добре. Много ви благодаря за този запис. И аз също ти благодаря. Да се живи здраво.